Днес искам да поговорим за любов. Знам, знам, звучи изтъркано. Тема предъвквана до безкрай в песни, филми, романи. Но почакайте. Днес няма да ви разказвам за онази захаросана, непредвидима любов от филмите. Ще ви поведа към една съвсем различна любовна история. Най-необикновената, най-дълбоката, може би дори най-скандалната, но със сигурност най-красивата разказвана някога. История, която, ако наистина отворим сърцата си за нея, ще ни остави безмълвни. Може би с леко присвито от неудобство гърло, но най-вече абсолютно изумени. Защото представете си, тази епична сага не започва с романтична среща под звездите или с споделен поглед през стаята. Не. Тя започва с нещо далеч по-драматично и лично. Започва с бунт. Нашият бунт. И точно този наш бунт е тъмната сцена, на която противно на всяка логика се разиграва най-невероятната любов. Преди да я видим в пълния и блясък обаче, нека за миг свалим маските. Нека бъдем напълно честни пред себе си и пред Бога. Кои сме ние всъщност в тази велика драма? Толкова ни е удобно да се описваме като просто сбъркали, объркани души, търсещи светлината. Обичаме да се виждаме като невинни агънца, които случайно са се отклонили от пътеката. Но помислете, ако един син съзнателно се отрече от баща си, обърне му гръб, пропилее безразсъдно наследството му и дори открито застане срещу неговите ценности и воля, можем ли да го наречем просто леко сбъркал? Или това е акт на открит бунт? Библията, безпощадна в своята честност, рисува точно такава, доста по-мрачна картина на нашето състояние спрямо Бога. Тя не ни потупва успокоително по рамото. Вместо това, тези думи остро разсичат нашите самозаблуди, за да ни изправят пред истината, както пише свети апостол Павел към ефесяните. И вие бяхте мъртви поради вашите престъпления и грехове. Думи като макар и да му бяхме врагове, думи като няма нито един праведен, няма кой да разбира, няма кой да търси Бога, всички се отвърнаха от Бога, до един станаха негодни. Няма кой да прави добро, няма нито един. Дори древногръцкият историк и мислител Плутарх, наблюдавайки човешката природа, стига до мрачното заключение: няма звяр по-свиреп от човека, съвместяваш в себе си лоши страсти и власт. Чуйте добре. Не просто наранени, а мъртви. Не просто заблудени, а активно бунтуващи се срещу своя Създател. Неспособни сами дори да пожелаем святост или да потърсим истинския Бог. Хайде, задайте си въпроса: ако бяхме оставени на собствените си мъртви сърца, щяхме ли изобщо да поискаме да имаме близост с Бог? Щяхме ли да изберем Неговата светлина пред нашата тъмнина? Щяхме ли да копнеем за Неговата святост, когато обичаме своя грях? Отговорът е болезнено ясен. Не. Дори древните философи са разбирали един основен принцип, който оттеква дълбоко в нашата духовна реалност. Ex nihilo nihil fit. От нищо не произлиза нищо. Ако сме духовно мъртви, ако в нас няма и искра духовен живот или истинско желание за Бога по природа, как тогава от тази наша вътрешна празнота и неспособност би могла да се роди вяра? Как от нашата духовна нула би произлязло нещо истински добро, нещо угодно на Бога? Невъзможно е. От нищото на нашата паднала, мъртва природа не може спонтанно да възникне духовният живот и вярата, които Бог изисква и които единствено Той може да ни даде. И сега идва въпросът, който трябва да ни смрази. Какво в нас, в това състояние на духовна смърт, бунт и вражда, би могло да привлече любовта на един безкрайно свят и праведен Бог? Какво добро видя Той в нас? Какво привлекателно има в един духовен труп, обърнал гръб на живота?
Отговорът е шокиращ. Нищо. Абсолютно нищо. По наша заслуга ние сме спечелили само едно – неговото справедливо осъждане, гняв, отделение. Това е неудобната, но освобождаваща истина за човешкото състояние. И точно тук, в тази бездна на нашата безнадежност, започва истинската любовна история. Бог прави нещо напълно нелогично според нашите стандарти. Той поема инициативата. Не защото ние сме го потърсили, не защото сме показали някакъв потенциал, не защото сме били привлекателни. Апостол Йоан го казва направо. А любовта се състои в това, че не ние обикнахме Бога, а Той обикна нас и изпрати Сина си за изкупление на нашите грехове. Свети апостол Павел в своето послание към римляните добавя искрена яснота. Бог обаче доказа любовта си към нас с това, че Христос умря за нас още когато бяхме грешни. Не след като се поправихме, не когато показахме разкаяние, а когато бяхме в активен бунт, мъртви в греховете си, врагове Негови. Защо? Защо Бог реши да даде своята безкрайна, чиста любов в такъв безнадежден, отблъскващ случай като човечеството? Отговорът не се крие в нас. Той се крие изцяло в Него, в Неговия суверенен, непроменим, милостив характер. Той избира да обича не защото сме достойни, а защото Той е любов. Той решава да спаси не защото го заслужаваме, а по силата на своята непроменимост и благодат, избрала ни преди създанието на света. Това е любов, която не реагира, а инициира. Любов, която не е спечелена, а е даром. Любов, която обича не привлекателното, а враждебното. Това е скандално. И тази любов не остана само декларация. Тя бе приложена в действие, решително, скъпо. Бог изпрати своя единороден Син Иисус Христос. И тук трябва да сме много ясни. Христос не умря просто като някакъв благороден жест с неясна надежда, че може би някой ще откликне. Той не дойде само да ни покаже пътят или да ни вдъхнови. Не. Неговата смърт беше ефективен акт на изкупление от Божият гняв. Той умря, за да осигури спасението на тези, които Отец му е дал, както ни пише свети апостол Йоан. Всичко, което Отец ми дава, ще дойде при мене, и който дойде при мене, няма да го изпъдя. Той понесе върху себе си Божият гняв, който ние заслужавахме. Неговата кръв не просто покри, а заличи греха, удовлетворявайки напълно Божията свята справедливост, както автора на посланието към евреите ни казва. Влезе веднъж завинаги в небесното светилище не с кръв от козли и телета, а със своята кръв и осигури вечно изкупление за нас. Според закона, почти всичко се очиства с кръв и без проливане на кръв няма опрощение. Когато Христос казва «свърши се», Той има предвид точно това. Делото на изкуплението е завършено, платено изцяло. И когато Светият Дух дойде, за да съживи нашите мъртви сърца, Неговото действие не е просто външно предложение, което мъртвата ни природа може учтиво да откаже или да приеме сама. За тези, които Бог е избрал и за които Христос умря, това животворящо дело на Духа е ефективно и в крайна сметка неустоимо. Той съживява мъртвото, всажда вяра в невярващото сърце и освобождава волята от робството на греха. След като сме направени живи и способни да откликнем, Светият Дух работи чрез истината на Евангелието, за да ни убеди. Той просветлява ума и привлича обновеното сърце към покаяние и вяра, така че ние вече с нова, свободна воля, доброволно и с радост се обръщаме към Христос. Както свети апостол Йоан ни казва в Евангелието, никой не може да дойде при мене, ако не го привлече Отец, който ме изпратил, и аз ще го възкреся в последния ден. Бог не просто предлага спасение, Той действително спасява, като прави своя народ готов и способен да приеме. Суверенно, могъщо. И накрая къде е нашата сигурност? В силата на нашата вяра? В нашата способност да останем верни? В нашите добри намерения?
Нека бъдем честни. Ако спасението ни зависеше от нашата способност да се държим за Бог, щяхме да сме го изгубили безброй пъти. Нашата сигурност не лежи в треперещата ни ръка, която се опитва да се хване за Него, а в Неговата могъща, непоклатима ръка, която държи нас и всичко видимо и невидимо. Господ Иисус Христос ни казва: аз им давам вечен живот и те няма да погинат за вечни времена. Никой няма да ги грабне от ръката ми. Моят Отец, който ми ги даде, е по-голям от всички. Никой не може да ги грабне от ръката на моя Отец. Бог ни спаси със своята суверенна, непровокирана и избираща любов, когато бяхме мъртви, враждебни, и със същата тази любов Той ни пази днес и ще ни пази до край. Както свети апостол Павел пише до филипяните: и съм уверен в това, че този, който започна у вас доброто дело, ще го завърши до деня на Иисус Христос. Нашата сигурност е в Неговата вярност, не в нашата. Това, приятели, е най-великата любовна история, разказвана ни някога. Не от някой известен шоумен или поет, а от живият и изпълнен с благодат Творец на небето и земята, на видимото и невидимото, Господ Бог. Не е лесна за слушане, тя е тежка за слушане в своята искреност към нас. Тя е безценна по отношение на цената, която Бог Син плати на кръста в Голгота за нас. Тя е радикална в своята суверенна инициатива. Това е история за Бог, който обича своите врагове до смъртта на собствения си син, за да ги направи свои деца завинаги. Тази история не бива да ни оставя просто разчувствани. Тя трябва да ни остави съкрушени пред собствената ни недостойност, изумени пред Божията необяснима милост и безкрайно благодарни за Неговата суверенна, спасяваща и пазеща благодат. Той ни възлюби пръв. Той направи всичко. Какво ни остава? Само и единствено на Него да Му се покланяме и да живеем корам део, пред лицето на живия Бог. Но ако днес чуваш този призив, не го отминавай. Не се залъгвай, че можеш да останеш неутрален спрямо тази любов. Бог ти говори днес с думи, изпълнени с Неговата милост и превъзходна благодат. Ако сърцето ти е разтърсено, това не е просто емоция, това е действието на Светия Дух в теб. Откликни, покай се. Покай се пред Господа за греховете, които те държат далеч от Него, и обърни погледа си към разпнатия, възкръсналия и възнесения Христос, който седи отдясно на Бога Отец и ходатайства за своите. Довери се на Неговото Слово, не уповавай на своите усилия, а на Неговата завършена, съвършенна жертва. Няма по-добър момент от днес да се обърнеш към Господа с цяло сърце. Не отлагай. Покай се и повярвай, и тази най-велика любовна история ще стане и твоята лична история. История на изкупление, възкресение и вечна радост в Бога.